So much life I've left to live, and this fire is burning still. When I watch you look at me, I think I could find the will to stand for every dream and forsake this solid ground and give up this fear within. What would happen if they ever knew I'm in love with you? 'Cause I'd surrender everything to feel the chance to live again. I'll reach to you, I know you can feel it too. We'll make it through 1,000 dreams, I still believe. I'll make you give them all to me. I'd hold you in my arms and never let go. I surrender. Every night getting longer, and this fire is getting stronger, baby. I'll swallow my pride and I'll be alive. Can't you hear my cry? I surrender. I'll reach to you, I know you can feel it too. We'll make it through 1,000 dreams, I still believe. I'll make you give them all to me. I'd hold you in my arms and never let go. I surrender. I surrender. Благодаря ви. Обичам ви. Аплодисменти за Кристияна. Това не е истина. Кристияна покорява тази сцена и вълшебната рецепта за нейния успех може би е любовта. Тя очаква вашите гласове на 17 731. Селин Дион велика, но не знам дали Кристияна не е по-малко велика. Сега ще чуем журито, просто невероятно изпълнение. Криско. Една от любимите ми игри в моето детство е Mortal Kombat. И накрая завършващия удар е фатал. Това беше абсолютен фатал, човек. Просто харакири си направя. Кристияна, твоя глас няма граници. Твоя глас и контролът ти върху твоя глас е необясним, защото според мен ти можеш да правиш абсолютно всичко с тази техника, която притежаваш. И дори не звучиш технически, а звучиш сякаш си раздираш сърцето на тази сцена и гласните струни. Просто необяснимо е. Всеки път ме изненадваш наново. Благодаря ти, че си тук. Саня. Кристияна, с всичките си изпълнения ме оставяш без дъх. Тази вечер обаче това, което направи е, че направи такъв емоционален скок за мен на тази сцена. Беше брилянтна. Благодаря. Маги, получи ли това, което искаше цяла вечер? Да, защото тя е перфектен ученик. Тя попива всяка дума, която й казвам. Казах и, че тялото трябва да говори. Казах и, че очите трябва да говорят. Казах и, че това е нещо, по което вълнува публиката. Всяко едно нещо си направи както трябва. Ако бях на твое място, си фащам самолетчето, заминавам за Англия, за Щатите и съм звезда там утре.